Здравейте, скъпи приятели! С вас е Джими от Академия Красив и щастлив живот. Днес ще ви покажа йога упражнения за лице, така нареченият още фейсбилдинг. Както тренираме мускулите на тялото, също така е много важно да тренираме и лицевите мускули, за да имаме красиво, младо и сияйно лице. Освен, че е важно да ползваме качествена козметика, да нанасяме правилно козметиката по масажните линии на лицето, е много важно. Също така и да тренираме мускулите на лицето си. Който все още не е изгледал моят лайв на тема Моят ритуал по красота, може да го намерите в YouTube канала ми или в Facebook страницата ми Академия Красив и щастлив живот. Там показвам как да си нанесете правилно козметиката и сега ще ви покажа упражнения за красиви, изразителни и пухкави устни. Много хора си мислят, че могат да възвърнат младежкият си вид на устните само с ботокс, с инжекции с силикон или други пластични интервенции. Но това въобще не е така. Има упражнения, които ще тренираме кръговият мускул около устните и по-точно неговият връх. Там, където той завършва, така че самите устни ще станат плътни благодарение на работата на този мускул. И първото упражнение, с което сега ще започнем, се казва упражнението усмивка. Много бързо ще кръвоснабдим тази зона. Това е силно стягане на този кръгов мускул. Разбира се, за да не увиснат тук ъглите, страничните, около устните ъгълчетата, ние винаги вдигаме ъгълчетата нагоре, когато правим това упражнение. Ще се опитаме да нарисуваме една усмивка, както рисуваме усмивка по интернет. И така, сега нека да си вдигнем ъгълчетата нагоре и да направим една голяма усмивка. Първо обаче ще скрием устните. Сега ще ви покажа упражнението. Упражнението се прави статично. Оставаме статични. Първото нещо е да си притиснем устните една към друга и да не забравяме, е много важно да си направим усмивката с ъглите нагоре. Това упражнение се прави, броим до 8 и изпълняваме така 4 серии. Около 30 секунди. Правим една усмица по 8, броим до 8, правим кратка почивка и повтаряме още 3 пъти след това упражнението, общо 4 пъти. Сега ще ви покажа упражнението. Вие може да го правите с мен още сега. На момента ще отброявам усмиците по този начин с пръстчетата. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. За да знаете кога е станало 8. Кога е вече пълната усмица. Може да направим почивка и след това още 3 серии. По 8. Започваме упражнението. Притискаме устните и правим хубава усмивка. Хубаво се усмихвате. В началото може да придържате така леко с пръсти, за да видите, да си направите хубава усмивка. Хубаво е да си вземете едно огледало пред вас и да се виждате, докато изпълнявате тези упражнения. Много е важно да бъдете седнали и да бъдете с изправена осанка. Това е от изключителна важност за тези упражнения, лицевата гимнастика, и много важно нещо да не натискате с пръсти силно, да ни разтърквате, а само придържаме, когато изпълняваме
тези упражнения. Сега започваме първата осмица и отброяваме. Осем. Сега правим кратка почивка. Вдишаме, издишаме и продължаваме с втората осмица. Пак така по същия начин броим до 8. Така, 8. Продължаваме с третата осмица, но първо вдишаме, издишаме и кратка почивка си правим. Започваме третата осмица. Вдишаме, издишаме, правим кратка почивка и продължаваме с последната осмица. След като ви стане малко по-лесно упражнението, може да го направите още един-два пъти. Продължаваме с последната осмица. Браво! Направихме всички осмици, пълните секунди, 30 секунди. Около 30 секунди е важно да се изпълнява това упражнение или 4 пъти го повтаряме, като броим до 8. Сега ще ви покажа второто упражнение за красотата на устните. Подготвила съм ви още едно упражнение. Вече, ако искате да правите пълната програма за сочни, пухкави устни, се запишете за индивидуална консултация с мен, за да получите видео упражнение по фейсбилдинг или вече да правим практическа част заедно с всички участници. Ако имате желание, заповядайте в курса. Как протича това второ упражнение, което сега ще ви покажа? Изтегляме горната устна нагоре. Долната устна също до някъде се обръща напред. Но целият фокус, цялата тежест на това упражнение, нека да е съсредоточено върху тези мускули, върха на горната устна. Горната устна я изтегляме силно напред, силно напред, нагоре, а не надолу. Много е важно да е напред, не нагоре и не надолу. Сега ви показвам, задържаме. След това ще направим същото упражнение, само че с вибрация на горната устна. Сега първо ви показвам и след това ще отброим пак до 8. Една осмица с задържане и една осмица с вибрация. Осем. Както видяхте, устните са изтеглени напред и горната устна е обърната нагоре и напред. Така, дишаме, издишваме и правим същото упражнение, само че с вибрация на горната устна. Пак отброяваме до 8. Браво! До 8 направихме. Дишаме, издишваме. Така повтаряме още 3 пъти. Правим упражнението с задържане и после с вибриране. Пак броим до 8. Показвам как го правим. Така, след това устните вибрира. Така, значи вие ще го направите, защото за да ни отброявам сега, броим до 8.
с задържане на горната устна и след това с вибриране на горната устна, пак отброявате до 8, така правите упражнението 3-4 пъти по 8, броите до 8. За повече упражнения се включете в маратона за естествено подмладяване. Свържете се с мен за консултация. Очаквам да ми пишете в коментар под това видео дали сте направили тези упражнения, които ви показах днес и дали ви харесват. С вас беше Дими. Не забравяйте да красивеете и щастливеете всеки ден. Обичайте себе си и се грижете за своята красота. До скоро от мен!